Здравейте! Аз съм Валентин Вълев, председател на Сдружение Зона Ловеч. На 15 август 2014 година станахме на 5 години. Имаме няколко реализирани проекта, които имаха своята последователност и устойчивост. Работим в две основни насоки. Първо, работа с деца, младежи и техните родители. Второ, развитието на гражданското общество. От дълги години наблюдаваме как нашите деца са ощетени, защото сме краен квартал на всички събития, спортни, културни и тези, на които училището е изисквало да участват децата, е необходимо повече време и допълнителни финансови средства. Причината за недостъпната среда е градският транспорт, който в делнични дни е до 18:15 часа към квартала и 18:30 към града, а в уикенда няма градски транспорт. Цената за билет на деца на 10 и над 10 години и за възрастни е една и съща. Картите за пътуване са отново на една и съща цена. Съгласно договорите с автобусните фирми и полученото официално писмо от община Ловеч, се оказа, че автобуси има до 21 часа, както и автобуси и в събота и неделя. От 3 години искаме с официални писма до община Ловеч да се сложи автобусно разписание на автобусните спирки и самите автобуси и да се спазва. Този проблем все още е нерешен. Опитахме се да променим маршрута за автобусите Ловеч-Плевен и Плевен-Ловеч да станат градски автобуси през събота и неделя и по този начин да обслужват гражданите на квартала, както и нашите деца. Имахме писмено потвърждение от Министерството на транспорта и писмен отказ от община Ловеч, област Ловеч, община Плевен и област Плевен. Впоследствие разбрахме, че има автобуси и договори за регламентирано осигуряване на автобусен транспорт за ЖК Здравец. Докато се реши проблема, ние ще се окажем в чакащи, а децата няма да имат достъп до училищната, културната, спортната и обществената среда на град Ловеч в посочените по-горе часове и дни. Имахме покана от общинска структура за събитие в почивните дни за участие с нашите доброволци. Съгласихме се при условие за осигуряване на транспорт и събитието пропадна. Затова взехме решение да търсим помещение и да събираме децата от квартала на място и да правим спортни състезания и да създаваме творчески събития, да ги караме да опитват различни неща и те да определят точно с какво искат да се занимават. След дълъг 6-месечен ремонт със собствени сили, ние открихме помещението на 1 юни 2014 година. Кметът на общината присъства на събитието. Трудно се намират спонсори за наградите, както и за съдействие от възрастните жители на квартала. Ние от Сдружение Зона Ловеч си правим доброволно организацията, дори и без никакво финансиране. Щом планината ни отива при Мохамед, нека Мохамед да отиде при планината. Нашите деца са в риск. Те ще изостанат, защото не са могли по финансови или по причини свързани с времето да посетят концерт, театър, изложба и други събития. Не могат да посещават часове по народни и съвременни танци, рок-н-рол, карате, фехтовка, уроци по английски, рисуване, музикални инструменти и други, защото някои от тях се провеждат вечерно време. Дори част от събитието да са безплатни, заради късния час се оказва, че безплатното събитие струва 4-5 лева за такси. Искаме да спечелим проекта Rich for Change, за да създадем условия за общ спорт на открито и закрито, за закупуване и оборудване на творческа работилница, за да променим мисленето на общността и да подобрим бъдещето на нашите деца, да повишим техните шансове за адаптация и реализация, да имат по-добри условия за личностното си развитие. Децата имат еднакви нужди в града, в крайния квартал, в селото и по света. Ние искаме нашите деца да не са деца в риск. Валентин Вълев, председател на Сдружение Зона Ловеч, 17 август.